Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже! Благодарим Ти, че отново ни събираш на вечерна молитва. Благодарим Ти, Души Святи, че си ни довел тук и вярваме, че тук в Божия дом се срещаме с Христовия Дух, за да изкажем нашите благодарности, нашите просби, нашите молитви, нашите страхове, всичко това, което ни притеснява. Идваме при Теб, Господи, за да ни утешиш, да ни насърчиш, като наш милостив баща. Славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце, молиме Те, помогни ни да се държим в пълното и чисто Евангелие, за да бъдем в светата, истинска, верна Христова невеста, Църквата Христова. Молиме Те, пази ни от всякакви отклонения. Господи, пази ни да бъдем будни и внимателни, за да не ни заплени лукавия с хитростите си и с лъжливите си обещания. Славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце, защото си между нас, с нас, в нас, ние Те молиме, бъди в нашите домове. Молиме Те за нашите сродници, записвай имената им в книгата на вечния живот. Молиме Те и за нашите врагове, които не знаят какво говорят. Молиме Те, Господи, да им отвараш духовните очи, сърдечните очи, да разберат къде пътуват, когато защищават Изавел. Молиме Те, Господи, да ръководиш това събрание. Това, което четем, това, което молим, всичко да бъде с помазание. Благодариме Ти, кланаме Ти се, величаваме Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица. Амин, амин, амин. Има нещо, брат Христо. Когато казах, само да изложи чисто и пълно Евангелие, да се пази на откровения, не чувам от вас. Не само на думи, но и на дел. Пазете се от отклонения, не на само на думи, но и на дел. Имам едно писмо от един младеж, който не интересува се, сигурно не слуша. По всичко личи, вика, че си православен. И ме пита за някои неща, защо вие православните, защо и ти критикуваш другите църкви, нали, и протестантите сме християни, и педесятни, и баптисти, методисти, всички сме, трябва да се обичаме, трябва да се обичаме. И аз имам една книга, от дома дебела книга, Катехизисът на Мартин Лутер. И отварям книгата на Мартин Лутер. И той тълкува символа на вярата. Да вярваме в една свята Вселенска апостолска църква. И започва. Всеки християнин трябва да си даде сметка къде ходи на църква. Дали неговата църква отговаря на това условие? Една свята Вселенска и апостолска църква. Свята ли е църквата, където ходиш? Апостолска ли е? Проповядва ли пълното и чисто Евангелие? Или има отклонение? Ако има отклонение, търси друга църква. Това е мнението на Мартин Лютер. Ако има отклонение, не стой там. Изобличи ги, ако не приемат, отстранявай се. Не може, аз ви казвам, нали, това, което съм... Режи ги с електрожен. И аз казвам, Господи, не може ни с оксижен, защото с електрожена се дига много пушек. Не, искам да се дига пушек. Режи ги. Нали, за миналия път искам това да ви кажа, нали, танахте Цецка и така да питате Димчо, но защо Димчо не ви отговори? Защото Димчо ми ги даде аз да го чуя. Тая мръсотия да я чуя. Пастира го говори там от Амвола. За отробата на Дева Мария. И аз му казах, изтри го, защото това осквернява те, посквернява и телефона ти. Това нещо те осквернява. И сега,
Казвам ти, нали, за Тони, той отива там и нема такива работи. Еми, нема, ама ето той е записано. Аз му казах да го открия и вие после ви покажи ни го. Не може да ви го покажа, защото го изтри. И такива неща, като ги чуете, изтривайте ги, те ви оскверняват. Те не си дават сметка. Сега ще дойдат един младеж и една сестра от... И двамата се закъсали, имат демонични нападения. От Бургаската 50 на църкви. И молят се, но няма никакъв резултат. И аз ги говоря, за да се чуе, да се запуши, да чуе, нали, когато беше болен Виктор Вирчев, пастира на тая 50 на църква ми се обажда, брат Петре, да се молим за Виктор Вирчев, и викам, ние се молим. Цялата църква се моли. Нали? Стефан Димитров. Тя казва Стефан Гурвов. Викам, не е ли същия? Също. И той казва от тавона и аз го слушам. Йосиф е баща на Исус Христос. Вие така ли мисля? Не. Какво е това? Това е друго Евангелие. И аз, вие, понеже той брат ми пише, по всичко личи, че си православен. Ми дай Боже да съм православен, да не съм кривославен. Дали право да славиме Бог? Не може да си играеме с святостта на Майката Божия. Святостта на Света Богородица. И да плюваме и после, ама Господи, защо не ме чуваш? И сега, тия хора ще ме чуят сега. Те другата седмица ще дойдат. Но аз им казвам, нали, ако до тогава брат Иво го пусне, ако вие проповядвате, че Дева Мария има още 5 дъщери и 4 има синове, оттам ми са проблемите. Оттам ми са проблемите, той е свидетел, обажда ми се по телефона, пастира на 50-та църква в Рузе, брат Петър Еласи и Стрепен. Отидахме ние, нема нищо, никакви разцеплена в църквата. Двамата проповядват неговите синове и двамата са пастири. И проповядват тая ерес, тая лъжа. И до 2 часа ги молиме само да кажат. Момчета, кажете, Господи, ако ние сме се заблудили, че твоята майка е родила други деца и го проповядваме и сме се заблудили, ние се отричаме от тая ерес. Нема да го кажем. Ето го свидетел. Нема да го кажем. До 2 часа ги молиме. И накрая му казах да им чупали да си ходим и той баща им казва, че по пътя ще се скарате, Димче се скара с жена му, нито се карахме, нито той се кара с жена му. Закъсали са тия момчета, пастири и проповядват тая ерес. И ние трябва да гармиме, ама силно да говорим, да гармиме. Никакви синове и дъщери Дева Мария не е родила, освен Божия син. Това е лъжа. Това е сатанинска измислица. Защото е записано 27 глава, 55 и 6 стих. Там на кръста стояха майката на Яков и Йосия. Ето коя ги е родила. Ето коя ги е родила. Не искат да го прочитат, не искат да се отречат. И такива хора ще берат ядо и ще бъдат натоварени и се отклоняват. И се отклоняват. И аз казвам, нали, и на Тони, и на всички останали. Като чуете такива отклонения, отидеш при него и му казваш. Ако той не е съгласен, същата история, нали, аз няма да го... Няма да ги крия, ама трябва директно да ги изобличавам. Тадеус говорил да вона, аз съм в Бачо Киров, Мария Магдалена е била проститутка. Викам, ти откъде го научи това, че е? Това не е верно. Никъде Библията не пише, тя е била свята жена, тя е помагала на Исус и на апостолите, тя е била от такова богато семейство. И сега гледам едно писание, Мария Магдалина. Викам, ел, тук са я наплескали, сигурно пак. И като започнах да чета, не знам, забравих Елена, некоя пише тая статия, вика, това е големо куштунство,
с една свята жена. Това е светотатство. Дори казва, най-напред започват, вика, да говорят, че тя е била блудница, след това, че тя е проститутка, след това пък е била приятелка на... Па след това се е даже оженила за Исус Христос. До там са стигнали. Всичките тия гносотии се... Кой ги фабрикува? И ние не можем да мълчиме за това. Кой ги фабрикува? Ами духа на Антихриста. И тия, които ги говорят, кому служат? На Христос ли? На Христос ли? Ама православната църква я е канонизирала. Еми канонизирала е, защото тя си е рискувала живота и отишла при император Тиберий да му благовества на императора. Канонизирана е. Нали? И била заедно с апостолите. Ама, нали, тя имала 7 беса и 70 беса да има, нали, освободена, нали, Бог е царил. И затова не ми се ходи, отидах втори път, нито един християнин в България не е пострадал. И аз го дръпнах на страна и викам, какви глупости говориш. Ти знаеш, че са избити над 100 християни, без съд и присъд. Свещеници са, да не говорим за другите. Ти чул ли си изтезаван заради вярата на Харалан Попов? Чел ли си му другата книга, две книги му? Ама не, аз исках да кажа, ама какво искаш да кажеш? Искаме да се подмазваме на властите, че България не е пострадал нито един християнин. Ами пострадал е и при социализъма, и при комунизъма, и при фашизъма, и къде ли не, пострадали се. Пострадвали са, разбира се. Всички ония, които са говорили истината, са пострадвали. И ние, ако говорим истината, ще пострадаме. И аз знам, че аз ще пострадам. Те ще озлобат срещу мене, но Господ казва, искам да си дига пошилка. Искам да ги изобличаваш. Директно. Защото загиват, хората загиват. Ето тая жена ще дойде с сина си и двамата имат демонични нападения. Те са приели тая лъжа и аз знам, че оттам идва. Ето синовете на пастира в същата история. И така, внимавайте, предупреждайте хората, къде ходят, какво служат, съгласиш ли се с една лъжа, ставаш съучастник. Съгласиш ли се, кой патриарха ли я говори, папата ли я говори, бившия папа, не Иван Павел II, а този германец, как се казваше, Бенедикт, да. Като се съединиха, вика, гръцката митология и римското право се стигна до истината. Това верно ли? Не. Ма не е верно, кой, ако ще да го говори патриарх, ако ще да говори папа. Това е лъжа. Как са се съединили гръцката митология с римското право? И станало и стигнали до истината. Къде е истината? Кажете бе! Исус. В Исус бе, един само го казва. Исус е истината бе, никво римско право. Исус е истината. И когато това го говори един атеист, разбирам, а когато го говори папата или патриарха, моля ви се, веднага трябва да реагирам. Нема да ни се разсърди. Аз знам, той е покойник вече и аз знам, че той сега нема да ми се разсърди. Няма как. Защото говоря това, което е сгрешил. Нали? И аз греша. И като греша, ме изобличавайте, ама не ви приписвайте работи, дето не съм ги и помислил. Добре, така, сега ще пееме и ви моля... Едно видение. А, казвай видение. Едно видение за защита на църквата. Виждаме една процесия, дълга процесия, която се води от свещеници. Пред какво? Църквата Света София. Една процесия. 356. Времето беше наближава, спас наш да се яви, облечен голяма слава, идеш на облаци, ми не гониш, не посрещен,
Брати и сестри казват, че тия песни, които ние ги пееме, били бабешки песни. Тая песен, която изпяхме, бабешка ли? Не. А? Бабешка песен ли? Не. Не чул, не усещате ли помазанието, че тая песен е дадена от Святия Дух?
Бог да ги помилва, ама трябва да ги изобличаваме. Казвайте друга песен. Следващо. 555. Алилуя, сам Исус е свет. Винаги сърцето ми той алилуя ще звучи. Кръвта Христова ме оми. Алилуя, ме той спаси. Тогава с Бог извика, Боже мой, велик си ти.
Глава според Евангелист Лука. В същото време дойдоха някои и му разказаха за галилейците, на които кръвта Пилат смесил с жертвите им. Исус им отговори и рече: мислите ли, че тия галилейци бяха по-грешни от всички галилейци и пострадаха? Не, казвам ви, но ако се не покаяте, всички тъй ще загинете. Или мислите, че они 18 души, върху които падна Силоамската кула и ги изби, бяха по-виновни от всички жители в Йерусалим? Не, казвам ви, но ако се не покаяте, всички тъй ще загинете. И каза им прича: някой си имаше в лозето си посадена смоковница и дойде да търси от нея плод, но не намери. И рече на лозара: ето 3 години дохождам да търся плод на тая смоковница и не намирам. Отсече я, защо само да изтощава земята. Но той му отговори и рече: господаро, остави я и тая година, докато я обкопая и наситя с тор. И ако даде плод, добре, ако ни пък не, на следващата година ще я отсечеш. В една от синагогите получаваше в събота, ето една жена с немощен дух. От 18 години тя бе прегърбена и не можеше никак да се изправи. Като видя Исус, повика и рече: о, жено, освобождаваш се от недъга си. И сложи ръцете си върху нея. И тя веднага се изправи и славише Бога. При това началникът на синагогата, негодувайки, задето Исус в събота и цари, заговори и рече на народа: 6 дена има, през които трябва да се работи. В тях дохождайте и се лекуйте, а не в съботен ден. Господ му отговори и рече: лицемерецо, не отвърза ли всеки от вас вола си или оселя си от ясните в събота и не води ли го да го пои? А тая дъщеря Аврамова, която сатаната е свързал, ето вече 18 години, не биваше ли да се освободи от тия връзки в съботен ден? И когато той говореше това, всички, които бяха против него, изпитваха срам. А целият народ се радваше за всички славни дела, извършени от него. А той рече: на какво да, какво е подобно Царството Божие и на какво да го прилича на сина поводърно,
което човек взе и посея в градината си. Той израсна и стана голямо дърво, та небесните птици си виеха гнезда в клоните му. И пак рече, на какво да оприлича Царството Божие? Прилича на квас, що го взе жена и тури от три мери брашно, докле възкисна всичкото. И минаваше през градове и села, като получаваше и отиваше към Йерусалим. И някой му рече, Господи, малци ли са, които се спасяват? А той рече, подвизавайте се да влезете през тесните врата, защото, казвам ви, мнозина ще поискат да влязат и не ще смогнат. След като стопанинът на къщата стане и затвори вратата, вие, останали отвън, почнете да хлопате на вратата и да викате, Господи, Господи, отвори ни! И когато той ви отвори, рече, не ви знам откъде сте. Тогава ще почнете, казвате, ядохме и пихме пред тебе и по нашите улици си получавах. А той вече казва ви, не ви знае откъде сте. Махнете се от мене, кои? Всички, които вършите беззакония. Там ще бъде плач и скърцане със зъби. Кога видите Авраам, Исака и Якова и всички пророци в Царството Божие, а себе си изгонени навън. И ще дойдат от изток и запад, север и юг и ще насядат на трапеза в Царството Божие. И ето, има последни, които ще бъдат първи. И има първи, които ще бъдат последни. В същия ден дойдоха някои фарисеи и му казаха, излез и замени от тук, защото Ирод иска да те убие. И рече им, идете и кажете на тая лисица, ето изгонва бесове и царява днес и утре и на третия ден ще свърша. Но аз трябва да вървя днес, утре и други ден, защото не бива пророк, за да гине, да загине вън от Йерусалим. Иерусалиме, Иерусалиме, който избиваш пророците и с камъни убиваш пратените при тебе, колко пъти съм искал да събера чедата ти, както кокошка събира пилците си под крилете и не рачихте. Ето остава се вам домът ви пуст и казвам ви, че няма да ми видите, докле не дойде време да кажете благословен идещият в име Господне. Амин. Покайте се. Дойдоха и му казах, Пилат, смеси кръвта на жертвите заедно с кръвта на галилейци, които принасяха жертви. Предполага се, че това е станало по време на някакъв празник, еврейски празник, и обикновено, нали, богословите предполагат, че точно тогава по еврейските празници са ставали и размириците, и по еврейските празници са ставали и бунтовете, а и по еврейските празници е имало и много пострадали хора. Аз си знам едно време, когато имаше празник на село след църква, такива бяха законите по време на черното фашистско минало, до обед всички магазини, всички кръчми, всички бакални, всичко е затворено, докато не пусне църквата. И сега чувам, че така е в Швейцария. Швейцария. И някаква журналистка се оплаква и казва, ами ставаме сутринта неделя и искаме да отидем в някаква сладкарница да си да хапнем нещо и да пием каве. Всичко е затворено. Всичко е затворено. Чакат да пусне църква и тогава се отварят, нали, сладкарници, кафенета. Едва ли е така, защото аз предполагам, че има там кафе машини, откъдето мога да си купи тая журналистка, но тя трябва да мърмори и да не годува, че естествено е, Господ ще ги благослови тия хора. Но тук става дума за покаянието. Господ дава пример с тая смоковница, която 3 години не дава плод. Некои читат, че това са трите години, които Господ проповядва в Израел
и Израел вижда много чудеса, вижда много знамения, видя и в този ден и целение на тая прегърбена жена. И въпреки това не даде плод. Не даде плод. И той даде този пример, че ако този народ не даде плод, ще бъде наказан, естествено. И ние знаем какво се случи от историята. Йосиф Лави казва, че 36 години след смъртта и възкресението на Господ Исус Христос, Израел беше наказан, Йерусалим беше наказан. Ето тези думи, които той казва: Йерусалиме, Йерусалиме, колко пъти исках да се бера чадата ти, но вие не рачихте. Ето думът ви остава пуст. Защо не рачихте? И днеска Господ е дал време за покаяние и хората не искат да се каят. Те искат да не говориме, да не съдиме никого, защото казва: не съдете, за да не съдите. Но виждаме какво е състоянието на народа ни, какво е състоянието и на християните. Какво е състоянието на християните? Пред мене не се притесняват християнки, които участват в хвалението, да признават, че блудстват. Християни да признават пред мене, че блудстват. Къде пътуват? И дай си Боже да стане нещо като това, което стана в Сирия и Турция. Тия хвалители ще се озоват в ада. Тия хвалители ще се будат в ада. Господ не се церемони. Той не се церемони със собствения си народ. Собствения. Не рачихте, не поискай. Три години чакам плод от вас. И тогава, нали, дава този пример. Остави още една година. Добре, айде още една година. И 3 години и половина и той ги остави не още една година, още 35 години да дадат плод. Не дават плод. И тогава се изпълнява писание. Така ще се случи и с нас. Голяма част от християните в България си крадат, си блудстват, си лъжат свидетелства, вършат си всякакви видове грехове и си ходят на църква, запалят си една свещ, ако е евангелска църква, изпеят 2-3 песни и като излезнат от църквата, няма никаква разлика между тях и между света. А Господ казва: излезте от света, излезте, излезте от света, отделете се. Трябва да има разлика между света и между нас. И правиме това, което правеха израелтяните, резултата ето го. Ето, нали, какъв? Какво трябва да правиме? Трябва да се покаяме. Има едни хора, той Ради може да ми помогне, защото гръцки знае, но едни казват, че покаяние, гръцката дума е метанома, а други метайона. Метанома или метайона е? Вече са грешника, метаньоно. А? Метайонос, значи и са има едно, да. Ама както и да е, нищо. Едния пишат така, други така, както и да е. Но тази дума означава промяна. Какво значи промяна? Какво значиха СДС-то тук? Промяна! И какво се промени? Промяна, нищо. Има ли промяна? Промяна. Какво значи промяна? Покаяние. Български народ е покаяние. Това иска Господ. Това значи промяна. Да се покая. Аз си спомням брат Русинов, когато проповядваше, аз съм бил момче, младеж. Той беше на Абона и се разходеше по Абона и се обърна на едната страна, на запад и каза: какво значи промяна? Кръгом обърна се на тази страна. Има ли промяна? Има. До днеска си пушил, отутре не. До днеска си се напивал, отутре не. До днеска си блудствал, отутре не. Спирай. До днеска си лъгал, отутре не. Разказвал си мръснишки вицове, отутре не. Промяна.
промяна. Тази промяна трябва да се види в нас. Иначе ако сме си същите, не сме се покаял. Ама аз съм се покаял. Казвал съм, това е пример, една жена, дъщеря и се парализира, моли ми се, бачо Киро, младежите Бог да ги благослови, реши като всички да застанат в пост, ние с братцето да ги посетиме, отиваме в Красна Поляна, на вратата тя ни посреща и казва, братя, сънувах, много интересен сън. Двама лекари идват и казват, няма да лекуваме дъщеря ви, идваме само на визитация. А аз сутринта сънувам сън. Няма да бъде изцелена дъщеря ви. Тя блудства с Димитър. Двамата си ходят редовно на църква, взимат си Господна вечера, пеят, викат и двамата си блудстват. Тя е вдовица, той е Ергений. Няма да бъде изцелена дъщеря ви. И тя каза, така се малко се докачи сигурно, ние сега ще идеме в Швеция, там ще бъде Бени Хин и Бог ще я изцери. Отиха в Швеция, върнаха се нищо. Сега ще идеме в Белград, там е Осборн, Бог ще я изцери. Отиха нищо. Сега ще ходим в Швейцария да изложат някакъв пластинка тук на врата, нали? И тя ще стане. Сложиха и пластинка, нищо. И ме среща на вратата на бача Киро и вика, кога Господ ще изцели дъщеря ми? Викам, когато се покаеш. Аз съм се покаял. Отдавна съм се покаял. Така ли? А спиш ли с Димитър? Еми спа. И какво се покаяла, бе? Това покаяние ли? Вие разбирате ли, че хората си живеят как си искат и си мислят, няма проблем. Но това не е покаяние. Ама и тогава виждам пред техната врата, техния апартамент, едната стена е от талашит, от някакъв картон и апартаментът им е наклонен. И аз погледнах така и долу някаква бездна, а на брега на бездната е един грамаден ангел. И той грамаден ангел ме погледна и каза, хвърля ли някой долу, там излизане няма. Нека ме чуят тия, които си мислят, блудството нищо не. Оттам излизане няма. Сега чакам да ми докарат Георги Бошилов от Макоцева. И на другия ден аз се качвам в влака и се срещам с Георги Бошилов. С тая ръка съм разстрелял 350 души. И хората си мислят и тя ми каза на вратата, аз съм се покаял. Ама спиш ли с Димитър? Спа. Ме оженете се, ама той не иска. Казвам го, той е пример, защото много синове и дъщери ваши блудстват и ще се будат в ада. Нема да стане както ние си мислим. Ето, вижте какво стана в Турция и в Сирия. И намерих в Библията един стих, че казва, няма да могат да ги погребат. Така ще ги ударат, че няма да могат да ги погребат. И сега пишат до вестниците, че не могат да ги погребат. И излезна един такъв пожарникар и казва, не можем да ги извадим. Пет или шест железобетонни стени са паднали една върху друга. Никой не може да ги подигне. Ни самолет, ни автокран, нищо не може да ги има. Хората са сплескани и не може да ги погребат. Изпълнява се Словото Божие. Защо? Защото не искат да слушат. Защото света се е влезнал в църквите и така може, иначе може, всекак може. И може, ама не може. Не дай си Боже. Не дай си Боже да се случи в България такова нещо. И затова покайте се. Ето тук Исус казва, ако не се покаяте, всички така ще загинат. И загинах. И не са се покаяли. И ако от Словото на Исус не се покаяте, от моето Слово ще се покаят. Българи. Когато, какво казвам аз? Това, което Бог казва.
Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Ще очиста. Това е мнението на Бога за това поколение. Това модерно поколение с таблетите, с телефоните, с номерата, с хитростите от това поколение и започва да ги чисти. 100 000 наведнъж. Нали, от тая, сега те казват, не са толкова, но аз знам, че са толкова, защото Господ каза. На 23 януари чух, в един ден ще загинат 100 000. Брат Патриков и Иван беха на, когато каза, а не, то се отнася за... За Украина. Украина, те вече са загинали 100. Абе, аз ви казвам, в един ден ще загинат 100 000. И на 6 февруари, знаете, след 15 дни, дросна 100 000 си замина. Колко от тия са покаяни? Колко от тия хора са покаяни? И къде отиват? И Господ скърби. И затова, ако не се покаяте, и ето сега Господ дава шанс и възможност, покайте се, спрете с хитростите, с лукавщините, с номерата. По-надолу Господ дава пример на какво прилича след като изчери тази жена в храма. Вие знаете как реагираха. Хората се очудиха на това изчерение народа, обаче началника на синагогата може да каже на Исус, на него директно да му каже, защо работиш това в събота. Идвайте! На народата Исус да се сети, нали? Казвам ти, дъще сеща и се снахо, нали? Идвайте да се лекувате, 6 дни има, в седмицата, в събота не се лекувате. Лицемерецо, ако не отвързаш ни вола си, не го ли водиш и осела си да го поеш в събота. И по-надолу той ни... казва на кого прилича Божието царство тук на земята. Прилича на синапово семе, което е най-малкото, но когато порасне, става дърво. В България не става на дърво, но в Израел от синапа става дърво, макар че малко дърво, с склони, където птиците си правят гнезда. Даже в Израел има такъв... израз, някой човек, който е нисък, не много нисък, но по-нисък от другите, го кръщават така като напрекор синап. Остави го това синап там. Нали? По-ниско дърво, но е дърво. Но е дърво, на което птиците небесници правят гнездата и когато е буря или когато има ветрове, бягат и се крият под клоните му. И бягат и християните и трябва да бягат, когато има буря, когато има изкушение, когато има съблани, да бягат в църквата, под църквата не разбирате сградата, а общението между християните. Също прилича на клас, който е на... Що го взе жена, и го тури в три мери брашно, докле възкисна всичкото. И така, какво значи това? Пръскат си Словото Божие, разнасят си Библии. Един ден се молих и казвам, Господи, ето, благовества се, разнасят си Библии, Евангелия, проповядва се по телевизия, проповядва се и по радио и навсекъде народа не се кае. Народа не се кае. И тогава сънове сън, че съм на полето в дома Крамарци и житото е посяно и е никнало, но е толкова малко. И Господ ми каза, чакай, има време. Вие сейте, а кога ще се жене, това не е ваша работа. Вие продължавайте да сеете. Това, което става сега в България,
страх тия телевизии, които говорят, тия евангелия, тия библии, които се пръснат, то ще даде плод, но ще си даде плод на времето, значи трябва да поникнеш. Едни монаси ги пратил игумена да благовестват. На времето монасите с магаретата и като се носела и заминават по селото с Библията и ходят и селата и проповядват. Върнали се и казали този монаха, игумена ги пита, повярва ли някой? Първият монах, никой не иска да повярва ли някой? Никой не повярва. Ама вие благовествахте? Да. Ти благовествах? Да. Повярвах ли? Никой не повярва. Отчаян. И защо ходим да благовестваме, като не иска да повярва никой? И той им казал, сега тук нави по един бел, изкопайте по един метър земя. Изкопалите там градината, дали им по една шепа жито, насейте го. Те го насеяли, зарили го и той казал, готови ли сте? Готови сме. Нави сърповете, айде да жените. Е, чакайте, ние сега го посеяхме. Еми, вие сега минахте и го посеяхте. И искате веднага да жените. Ако някой преди вас е минал и е сеял, тогава може да жените. А сега не може веднага да жените. Некой е посеял и така ще жените. Но ние сме с надежда, че в България се посея много Библии, много Евангелия, но за съжаление дявола също не спи. Дявола не спи, а рок музика, света е в църквите, няма защо да ни се сърдат тия модерни брати и сестри и тоя модернизъм вътре, това не е християнство. Не е християнство, те не са покаяни тия хора. Те не са покаяни, извинявайте, ама младо момиче, вярващо момиче, покаяно момиче и он ден една сестра ми казва и псува, вика. Това момиче псува. И е в най-правата църква, ай да не я казвам коя. И техния пастир е с мнение, че те са най-правите и най-правоверните. Това момиче в хора пе и псува. И какво значи? Променило се? Не се е променил. Гнила дума да не излиза от устата ви. Гнила дума. Бог иска да се променим. Това значи покаяние. Не ако си останем същите. И тук предупреждава, подвизавайте се, понеже го попита някой. Малцина ли са тия, които се спасяват? Той им рече, подвизавайте се да влезете през тесните врата, защото казва ви, мнозина ще поискат да влязат и не ще смогнат. След като стопанинът на къщата стане и затвори вратата, а вие останете отвън и почнете да хлопате на вратата и той и да викате, Господи, Господи, отвори ни! И като той отвори, рече, не ви знам откъде сте. Тогава ще почнете да казвате, ядохме, пихме пред тебе и по нашите улици ти получаваше. Той ще ви рече, казвам ви, не ви знам откъде сте, махнете се от мен, вие, които вършите неправда, вие, които вършите беззаконие, вие, които вършите неправда, махнете се, може да сте проповядвали, може да сте вършили чудеса и знамения. Да не му се зачете за грях това, но един брат от провинцията в Бургас бех на времето и хората казаха, бе брат Петър между нас, може ли да му дадеш думата? Е, какво ще му давам думата? Той няма да каже нещо повече от това, което аз ви казвам. Ама айде да. И даде ми човека думата. Ела брат Петър, пред излезнах, аз казвам, това, което казва апостола, да оставим първоначалното учение и да преминем към служения с дарби, с изцерения, с помазания, с кръщения и така нататък. Той ме прекъсна и тия, на които
изцеляват болни и възкресяват мъртви, Господ ще им каже, махайте се от мен, не ви познавам. На тех ли ще им кажа? На тия, които възкресяват мъртви, Исус ще им каже, идете си, не ви познавам. И аз не му отговорих, но и но си продължих. Това казва Божието Слово. Да преминем към помазание, към кръщение, към изцеление, към възкресение. Да преминем. Много скоро този човек се разболява от рак. Дойде, брат Петре, какво да правим? Ами не знам какво да правим. Не знам, Господ да не каже, не ви познавам. Да не ви Господ да каже, не ми познавам. Отиде, отвориха му черепа и той си замина. Не може. Защо? Защото искаме така да замажеме греха с лустро и да казваме, нали Бог е милостив? Ама нали Бог е милостив? Най-страшното това ще бъде за мен и за тебе, братко, ако Господ в съдния ден ти каже, кой си ти? Не те познавам. Ама ние се събирахме на Солунска, малкия салон, там се молехме. Молехте ли се? А крадехте ли? А лъжехте ли? А бутствахте ли? А лъжесвидетелствахте ли? Какво правихте? Какво правихте, като се събирахте? Защото много хора си мислят, новия завет сме вече и няма закона, е закон на кръста и няма проблеми. Може да крадем, да си лъжеме, може, ама не може. Исус казва, който наруши една от тия малките заповеди, най-малък ще се нарече. Най-малките. Не съм дошъл да нарушавам закона, а да го изпълня. Закона става закона, Моисеевия закон, не говори за друг закон. Но ние не можем да го изпълним, освен ако не обичаме Бога, няма да го изпълним. Ако не обичаме хората, няма да може да го изпълним. Говоря за хората въобще, не само за православни католици. Ама аз тия католици не ги обичам. Еми, щом не ги обичам, какво християните? Нема католици, нема араби, нема... Ама аз обичам тия евреите, ама арабите не мога да ги понасам. Ама не може да не ги понасаш тези човеци. Но и аз бех на тая вълна. Вие не знам дали знаете, идваше един младеж на Були на Ливада и моли се, вика да ме вземат, искам да отида на такъв доброволец, да се бия на страната на евреите. Мрази ги тия араби, вика. Ма викам, нема нужда да ходиш да се биеш, бе. Моли се за гост, те си имат евреите достатъчно армия. Ти нема да може да ги подкрепиш толкова. Нема да може да ги подкрепиш. И ходил в посолството и дойде и ми каза, викам, какво стана? И смяха се посолство. И аз се махал от тук, вика, ните знам и ните познавам. Кой те знае какъв провокатор? Не ми повярваха, вика. А ги обичам, евреите. Викам, не ти повярваха. Защото са патили много евреите. От такива като тебе, които се правят на доброволци и после се вмъкнат между тех и, нали, патили са. Ами и арабите трябва. И аз си казвах, нали, тия араби не мога да ги понасам. Хоп! Тодор Живко отива в Египет, показват му там 5 мотокари, не мога да ги пуснат. И той се обажда на министъра, той на директора, и аз вървам по алеята там за вода и директор и казвам, Петре, какво? Веднага трябва да заминеш за Египет. Защо? Голем гаф е станал. Натовариха ме на самолета, качиха ме, отивам аз там. Отидах в този завод. Започнахме да търсиме повредите. Оказаха, че според мен това е било саботаж. Не може. Ето тук Димчо и тук шофьори има, Кирил е шофьор. Може ли 5 нови перкинсови двигатели, нали, роторите, на всички такова да са превъртели там. Да са... Това е било саботаж нещо. Но както и да е, но Бог го допусна, за да отида. И ние превъртаме роторите там, стоим и аз с един месец и говоря с арабите. И ги питам,
Абе, што мразите евреите? Абе, кој мрази евреите, бе, глупости говориш? Го ме интересувате, бе? Бле, шо ходите се бидете там се, бе? А ти кога говориш, бе, чуваш ли се кога говориш? Мобилизирате, качвате на камиона, закарвате, пустината, викато ние евреите са ти и врагове, стрели. Ама нема да стрелят. Ако не стрелят, стрелят по тебе. Така, ще те застрелят. Ти какво говориш? И почнах да ги разпитвам за това, за това и се оказа, че в Египет има 8 милиона мои братя, християни между арабите. И аз ги мразя, защото са араби. Еми не сме се покаяли. Същата работа е сега с Украина и Русия. Не знам, показах ли ви какво съм написал това 81-а година в Инцерен чрез вяра, една брошурка. Разпит и петък. 81-а година. Дигаме Святия Дух и казва, ставай и кажи църквата да се молете се за руснаците и украинците. Молете се за руснаците и за украинците. И аз отивам на Бачо Киров и им казвам, така и така се водиме Святия Дух. Ние оправяме България, сега ще се молим за руснаци и украинци. Тия комунисти там ще се молим и за тях. И после ме нарекли ме болшевишки агент, комунистическо куче, защото съм го предложил. А сега, молим ли се за украинците и за руснаците? Загиват деца, загиват и руски момчета, загиват те, имат родителите, имат семейство. Ама не, те тия са виновни, уния са виновни. Не взимайте страна, молим ви се, не участвайте в безплодните дела на тъмнината. Не участвайте, не взимайте страна, защото ето разделени са в България тия депутатите, едни са Украина, други за Русия. Ето разцеплението. И това разцепление тръгне по целия свят. Аз съм видял с очите си руснаци, коленичили в църквите в Москва. Руснаци, братя мои, украинци в Одеса, пълна църква, до колена, до вратата, всичко на колене, всички жени с забрадени кърпи. Това е в Одеса и това са мои брати и сестри. И аз да взема страна. Тия украинци, те заслужават да ги избият. Така ли? Не. И като кажем, те заслужават, ставаме се участ. Тия руснаци, тия зверове, какви зверове са? Не участвайте в тия, какво е това? Света. Откъде е на света? От телевизията. Откъде? От таблетите. От телефоните. И ни настройват едни срещу други. Едни срещу други. Сега некои ще кажат пък, че нали, руснаците и украинците са добри, ама американците са виновни. Те, они американци, те ги настроят, те им дават оръжие. Ако отидеш в Америка и ги видиш американци, те човеци като теб. И те човеци като теб, така, никого не осъждайте, никого не обвинявайте. Молете се! Казва апостол Павел за всички човеци. Молете се за украинци, молете за руснаци. И така Исус ни предупреждава и мен и вас. И когато дойде този час и видите Авраам, Исаак и Яков и всички пророци в Царството Божие, себе си изпъдени вън, а там ще дойдат от изток араби, евреи от запад, американци, испанци, чилийци, бразилци, от север ще дойдат шведи, норвежци и ще насадат на трапезата в Царството Божие. И ето има последни, които ще бъдат първи. Има първи, които ще бъдат последни. И по-надолу Господ ни съобщава, че са дошли фарисеите и са му казали да замине от Йерусалим, защото Ирод иска да го убие. И тук имаше, някой казваше, че Исус никога не е правил сравнение,
на човек с животно, но тук има едно такова сравнение. Нали, некои, когато Вери Штагили беше нарисувал една картина, вие ще видите в тая, има я в втората част, един куп, една пирамида от черепи и гарги там по черепите, и тогава руският император Александър III казал: това Верещагин е или идиот, или говедо. Той по този начин унижава славолюбието, славолюбието на руския народ. Руснаците обичат славата, а той художник, нали, обаче, нали, аз съм писал там под картинката. Ако беха убили жена му и децата му, дали щеше да го нарече говедо и животно или идиот? Дали щеше? Между другото, нямам нищо против руските императори, но този император е организирал бунта на русофите в България. Александър III и русофилите, тия момчета, които спечелиха войната с Сърбия, войната на капитаните, нашите българи са ги осъдили и са ги избили. И цялата работа е организирана от Александър III. Ако се разровите в историята и ще видите. А го нарича художника говедо. Така че ето и императора може да употреби сравнение, но Исус прави сравнение. Идете, кажете на тая лисица, ето, изгонвам бесове и изцерявам. Днес, утре и на третия ден ще свърша. Но аз трябва да вървя днес, утре и други ден, защото не бива пророк да загине вън от Йерусалим. Йерусалиме, Йерусалиме, който избиваш пророците с камъни и убиваш пратените при тебе, колко пъти съм искал да събера чедата ти, както кокошка събира пилците си под крилете и не рачите. Ето остава се вам домът ви пуст. И казвам ви, че няма да ме видите докле не дойде време да кажете благословен идещият от име Господ. Сега съм чувал, че някой, че някои брата и сестри, които са били в Израел, казват, че сега много евреи казват: Господи, този ли беше Месията Исус, нали, Яхова, нали, или Елохим, този ли беше или друг Месия да чакаме? Аз съм чувал, нали, нашата екскурзоводка каза: вие си имате един Месия Исус, ама ние си чакаме нашия си. Специално тя чака техния. И те трябва да кажат: благословен идещия в име Господне. И така, брати и сестри, призовавам ви за покаяние. Аз да си покая и вие си покаявайте и се пазете от греха. Бягайте от всякакъв вид род грех. Не се заплитайте с никакви бъркотии. Човешки, деноминационни, православни, католически, не знам какви други. Имаме си Божие Слово, държте се за Божието Слово. Държте се за Божието Слово, но излизайте от такава църква, в където се хули майката на Исус и вие стоите там. Вие ставате съучастници, Господ ще ви търси сметка. Стоите, еми какво да правим? Един ден не знам какво, някой от пастирите изговори някаква глупост на бата Шокиро и аз станах и си излезнах. След мен стана Иван Йорданов от Ерман и си излезнахме, обаче не знам кой е станало, ама след нас половината църква се източили и излезна. И като отидах другия път на църква, брат Иван Зарев ме вика и вика: ти оне път защо стана излезна? Защото не искам да слушам неверни работи. Той, който говореше по амвона, от амвона, говореше глупост. И той вика: ще стоиш и ще мълчиш. Накрая, като свърти службата, ще отидеш и ще му кажеш. Защото даде много лош пример. Хората
След Иван и след тебе се измъкнаха половината. Викам, чудесно са направили, за да може той да се опомни какво говори. Да се опомни какво говори. И затова ви съветвам. Когато аз говоря нещо неверно и лъжа, ставай и излизай. Ставай и излизай. Ако не е верно, нали? Не съм съгласен, брат Петър, е тук, говориш глупости. Нали? Обичам и всички човеци, православни, католически, няма значение, Бог е допуснал да живея с католици, две семейства католически. Не намирам, че ние сме по-добре от тях. Това, което видях от тях, тия две семейства, всека вечер, преди да си легнат, жената отива при мъжа и казва, Андресово, днес може би те оскърбих, бех груба, ядосана. Моля ти да ми простиш и Господ да ми прости. Прощавам ти, Мирял, но и ти ми прости, ако съм нещо те оскърбил. Прощавам ти, Андресово. Взимат една глава от Библията и почват да четат. Четат една, те си имат не като уроци, а като нали, една книга, в която четат Библия, цялата Библия, тая вечер четат, е утре друго. Четат си и айде, Питър, лека нощ, отиват и лягат да спат. Аз това не го правя всеки вечер. Аз някой път го правя. Ама те го правят всеки вечер. Те са придобили навика. Всеки вечер да си искат прошка. Ами и са много прави, защото ако тая нощ друсне и те заминат и не са си простили, са си скарали, какво става? Не са се опростили. И затова, нека вземем пример от тех, нека вземем пример сега. Ти си православен, еми добре православен. Какво правят православните в момента? 40 дни се въздържат от месо, млеко и така нататък, те си знаят. 40 дни. Пост. А, това пост нищо не струва. Това пост не е истински пост. Какъв е истинския пост? Истинския пост ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощи. Добре, ти пости така, пък те да постат така. А Данаил как постиш? И драх се, драх и Евденаго как постиха те? Така ли постиха? Без месо. Еми, Бог приема едните, Бог приема и другите. Кой както иска така да пости. И добре, брата и сестри, тая глава 13 е малка, взимахме я сега, преровихме я, ако нещо съм изпуснал, изобличавайте ме, казвайте, питайте, питайте, не да говориме нали, зад гърба ни и да казваме, а, говори Петър Велев, ама дали е така, дали не е така. Аз си отговарям за думите това, което го говоря тук пред вас, защото знам, Господ ме е предупредил за една дума, моята стринка не можа да влезе в Небесно царство. Нейният брат беше свещеник, редовно ходеше на църква, причащава се, знае цели глави от Библията, само за една клевета. Съдята я попита, да, знаеш, Матея 5 глава, знаеш на Исус. Добре, много хубаво. Каква клевета си? А, не, какъв грех си извършил? Разпространих една клевета за една жена, че изневерява на мъжа си. Ти знаеш ли, че тази жена изневерява на мъжа си? Не, не знаех. А защо разпространи тази клевета? Ами, нарочно. И съдията каза, изхвърлете я. Разпространих една клевета за една жена, че изневерява на жена. Айде да кажем и ние дали не сме разпространили някакви такива. Комшиката или она, или тая, или она, или той, или оня. Или той, или оня. Ако знаеш, ако ти знаеш, можеш да изобличиш, можеш да я предупредиш. Но за тази, която ви говорех, аз се моля и казвам, минавам с 11 по край техния блок и казвам, Господи, моля ти се, въпреки тая цеца, че живее с този Димитър,
Моля ти се това дече, дете, 9-ти клас ученичка парализирана, падна и се парализира. Покажи милост към това дете. И чувстваме, чуваме един властен глас зад. Аз съм седнал тръба. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. И аз се стреснах. Няма да позволя. Няма изключение. Няма. Трябва какво? Покаяни. Признаваш греха, изповядаш го и го оставяш. А не на другия ден да продължаваш. Добре, ако няма въпроси, има много бележки. Ще ги прочетеме. Има ли въпрос? Няма. А, брат Христо. Къде е въпрос, брат Петя? Айде малко да седна, да се чува. Прави ли впечатление, че в храма, като влезе тази жена с немощта, нито се обади, тя излъжа толкова немощ, не може да говори. Нито некои езика като слепец се върти ме, никой се помоли като тази езичничката за дъщеря си. Освобождавате. Нито некой я предложи, а Господ понеже сърцевец и показа милост. Да. И тук вече си мисля за... Аз си мисля така. Къде е вярата? Фактът, че тя е влезла в храма, имала нещо изкуф. Не. Ами дърси в храма, да. Ето отиване до храма. И така че... Бог е правен. Да. Аз тук... За мене се отнасят тия думи на брат Христо, че аз казвам, ходим и се на църква, ама сме си живеем като света. Самия факт, че хората от тия църква търсят нещо. Нали? Трябва да сме внимателни, защото едни наистина са се очистили греха, но други влизат за първ път. Те не знаят какво да правят. Нали? Така че да бъдем внимателни. Добре? Така. И друго нещо да кажа. Само това да направя, че все пак Бог е праведен, ама и е много милостив. Брат Димитър Кулича, царство на Весело Лъжа, каза, угодно му е да показа милост. Угодно му е. Да, покаяние да, обаче трябва и да разчитаме и на милостта. Защото ти казват католиците, всека вечер покаяние. Аз не мога да кажа, че го правя всека вечер, но със себе всека вечер да кажа, Господи, това, което се грибля, моля те, покри го своето пресветен деца на кръв. Къде ли е това покаяние, дали не знам. Обаче, всека вечер го правят. И затова някой каза, брат, от друг ли е, да не говоря за гърба му. Кой? Абе, не бе, един каза, че по миналия път говори, че католиците 11-та година ти запомнил 1 200 000 каза ти, колко си казал. Да. Това сега са 250, сега са 1 300 000 по последни такива данни. И аз казвам, това има значение. За да ги прави толкова много голям вероисповедание, Бог е праведен. Защото те се стремят да го казват. Това е. Така е, какво иска да ти кажа и нещо се... Имаше период, когато всяка вечер преди се легна, четех един псалом наред и се молих и се покаявах за греховете си, но по-късно започнах да се изморявам и направо масата в леглото, кажа две думи, помилуй ме, освети царя ми и така нататък. А трябва да се молим, брата и сестри, защото сега искам тук 5:30. Преди 2-3 дена беше празника на Свети Бенедикт. Бенедикт е католически светец, но в българските жития на светиите е описан. Нали, той е Бенедикт. И това е добре. Нали, пък български светии или православни светии да ги има в житията на светиите на католиците. Или в житията, в книгите на протестантите. Обаче ние чуваме, не аз съм чувал специално. А, свети. Те са си канонизирали тия светии. Извинавайте, че го казвам, ама е на тая на телевизията, един брат каза на брат или после една брада да те канонизираме за светия. Така ли се канонизират свети? Така ли се канонизират, си мислите вие? Дай да ги канонизират. Свети Георгий Софийски, свети Николай Софийски и така нататък. Но колко ще е хубаво, нали, католиците,
да празнуват свети Иван Рилски. Нали, примерно. Нали, или свети Иван Кръщатски. Той, нека да го пишат Иван, нека да е Иван. Иван Кръщатски. Той е светия. Православната църква го е канонизирал. Бог го употребява. По същия начин. Да уважаваме, да почитаме тия хора, които Бог ги употребява. А не да се отричаме. Ние сме и няма други. Но все пак има такива, пак се връщам на Мартин Лутер. Ако ходиш в нека църква, виж дали тая църква проповяда пълното Евангелие. И ако изопачава писанията, Мартин Лутер те съветва да се махнеш от тая църква. Ако в тая църква се изопачава писанията, рано или късно ще се отклониш и ще си навлечеш проклятие. А иначе уважаваме всички християни. Ние не можем, ама ти си православен, ти си католик, не знам какъв. Сега пак ще ви прозвучи малко. Аз съм се молил и за католици, и за протестанти, и за православни. Един епископ, известен епископ, католическата църква ме покани да се помоля за него в църквата. И отидахме там в канцеларията, той коленичи, и към много ме болят колената. Нали, изповяда пред мене, че стои много време на колене. Монсеньор, еди кой си, и аз му казвам, ама не е редно така. Нали, Библията казва, че по-големия се благослава, по-малкия се благослава от по-големия. А той е епископ, известен епископ, се измири и каза, пред Бога не се знае кой е по-голям и кой е по-малък. Като дойде, той ще се види кои са по-големи и кои са по-малки. А сега те моля да се помолиш за мен. Какво направи той? Епископ. Смири се. Мен ми беше неудобно сега да се моля за епископ. Смири се пред мен и аз се молих за него. Ама ти си се молил за католиция. Ме ще се моля, разбира се. Ама ти се молил за протестанти, ами ще се моля, ама ти се молил за адвентисти, ами ще се моли за адвентисти. Ще се моля. Ама ти си ходил при православни. Е, слава Богу, че съм ходил при православни и не съм ходил при кривославни. Слава Богу, това момче, което ми е писало това писмо. Брат Петър, изглежда, усещам те, че ти си православни. Ама защо, вика, вие ни наричате сектанти? Ами викам, защото се делите. Защо се делите? Не се делите от църквата. Църквата е една вселенска свята, апостолска вселенска църква. Не се делете, ето, нали вие сте последователи на Мартин Лютер? Той казва, не се делете от църквата. Ама Мартин Лютер не е станал баптист. Мислите ли, че е... Знаете ли, че той си останал и си умрал като католик? Не е станал баптист или методист, той си е отишъл като католик. Но след него са почнали методисти, не знам какви, англичани, адвентисти, чакащи, че ние не чакаме. Вие не чакате ли Господ Исус Христос? Или само те го чакат, нали? Бог да ги помилва. Добре, сега ще прочетеме тия. Ако има някой да каже нещо, да пита, защото, моля ви се, казвам това, аз знам, че е от Бога това, което ми се каза, режи ги да се дига в уши, защото ще си отидат в ада. Ще си отидат от амбона направо директно в ада. Тия, които си блудват, които си пеят, които се кълчат на амбона, които слушат рок-музиката и затова ги режи направо, нека си да ги пуши. Нека те хулят, нека те хулят и не се бой. Моля те, Господи Исусе Христе, забрани на този нечист дух, който ни тормози всеки ден. Изгони го, Господи, с Твоята сила да си върви където му е място. Сестра Розалия.
милост за сестра Розалия. Моля ви се вашите лични молитви, кога си сети, молете се, молете се за това момиче, Господ да се смири, мъчи го. Нека се помолим за сестра Русица, Бог да изцери коляното и да може да работи спокойно сестра Розалия. Абе, тук не я ли видех сестра Русица? Нема ли я? Не, другата не. Русица. Другата на Йонка майки. Да, да, аз за нея, но там ми се видя, че като бех на това, че е душа. Брати и сестри, молете се за мен. Имам възпаление на раменната става. Бог да прояви милост и да ме и цери, да бъде негова славата, Виктория. Сестра Виктория, милост. Брати и сестри, молете се за Николай от Годеч, да бъде напълно и целен, да хвърли патериците. Ваша сестра в Господа. Амин. На 26 март предстои операция на долната челюст, просто долната челюст, просто имаш един за което, той е бил, да кажем, кисти, когато е Бог. На кой е това? На кой? На мене. На тебе? А, Иване, добре. Това беше криси по-бълно. Добре, Иване, ще се молиме за тебе. Предстои ти операция на долната челюст. Да се молиме за изцелението на Бойка. Също за изцелението на Лидия от дископатия. Също и за изцелението и на Лили от Ели. Лили на Антонио майка му има проблеми с крака и с кръста и с тия. Да се молиме, сега се обади Таня, някой я знаят, може би тя се парализира от Пазарджик. Ние говорихме по този въпрос вече, няма да споменавам, но те там трябва да изсвърлят едни гносоти от дома си. Но, за да не обидат брати, не ги свърнат и майка им преди няколко дни е починала и преди да почине е казала, в нашия род имаше един човек, който като говореше се запъваше малко в говоренето и ти малко се запъваш и този човек вика накрая онемя, да не би и ти така да онемееш. Казва ти я думи майка и умира. И вика, не можах аз да и казвам, откажи се, това е едно проклятие. Викам, не бой се, бе, не е проклятие, няма да стане. Кажи, няма да онемея, няма да се случи с мене, ще живее, ще разказвам делата Господни. Освен това, даже и някой да те прокалне, да те кални целият свят, ако ще. Ако е на празна клетвата, нема да стане, защото Господ казва, на празни клетви Бог не изпълнява, както е когато прелети лястовица и когато хвърхне врабче, така и на празна клетва да те кълнат колко искат. Нема да стане. Нема да стане. Нали? Аз съм свидетел. Една минаваме, ето пак ще казва, че съм православен. Минавам си по улица Калоян там. Има една църква Свети Николай Мирликийски и една жена запалила една свещ надолу, така държи свеща и отдолу един меч и свеща капе на меч, на това, нож, някакъв обикновен нож. И аз се наведам до нея и слушам. Повтарам. Да умре стария поп, да умре стария поп, да умре стария поп. И аз се панах за време. Кой поп ще умре, бе? И тя стана и изведнъж се спуснаха около мен 4-5 души, мъже и жени. Що се бъркаш, къде е дете работа? О, вие магиосници ли сте? Да умре това. Нема да умре стария поп, вие ще измрете. Ти не се бъркай. И по едно време гледа още един там, идваше на Батчо Киров, не че имам нещо против тази църква, но той редовно идваше на Батчо Киров. Викаха му, какво беше името, забравих му името, ето, нема го в небето.
И с трето име. Светеца му казва. Светеца. А той е магиосник. Он и кълне там стария поп. Минаха много години, 10-15 години. И аз минавам от там. Викам, чакай да видя какво стана с стария поп, дали го умориха магиосниците. Отивам при свещарката. Викам, тук имаше един стар свещеник. Жив ли? А, жив е, ама се пенсионира. Вика и сега, поне живее там в Болина, в Красна Поляна, там сложи в Света Възкресение. Но като пенсионер вече, жив и здрав е, вика. А той е магиосника. Го виждам на халите, събрал една група младежи, им говори и казва: аз съм Божий служител, аз Господ ме хваща и ме носи тук над София, тук над халите, обикалям ангелите, ме носят, носят го ангелите, аз го фанах за работа ми. Кой говори от устата ти? Той, Сатана. И те се изсмяха хората. Не, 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 Господ говори. Викам, не, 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 Господ говори. И ме посочи така с пръси, вика, ти си Сатана, Господ е с мене, ама върви назад, така мина през това и си отиде. И много скоро, след две седмици, ни казаха, светеца му се изпукала апандицита и умрял. А стария Георги поп... Светеца сега. Георги Светеца. А, брат Георги Светеца му вика на батюшки. Беше наистина слаб, много постеше и се пости и отишъл там да умре стария поп. Е, какво е това? И какво е това? Протестант ли е той? Да измрат поповете и да останат протестантите. Еми, ето, пак ще ми кажа, ще ми пише някой, брат Петре, ти си православен. Има още две бележки. Да се помолим за брат Юли и дядо му Владимир. Зрението му се е влошило на дядо му. Има нещо натравяне, може би. Брати и сестри, моля ви, помолете се за мене, Господ да ми прости греховете и да ме изцери от тумора, сестра Мария. Не знам коя е сестра Мария. Господ да изцери от тумора. Сега, молихме се за една жена. Да, добре се. Молихме се за една сестра, дойде тук и каза, че има тумор в главата. И аз положих ръка върху главата и се молих за нейното изцерение. Ето тук беше. По принцип, трябва, запомнете го това, когато дойдем да се молим за един болен човек, трябва да го питаме. Вярваш ли, че Исус Син Божи? Вярваш ли, че умрял на кръста за теб? Да. Вярваш ли, че е възкръснал? Тогава може да се молим. Аз не знам какво е щастие. Положих ръка и ръката ми се надува. Върху главата й. Не знам къде отиде тази жена. Имаше тумор в главата. Брат Павел Игнатов го викат Христо Ботев. Носът на в едно отдяло един болен от рак. Тук има и цари, а има откровение да се помоли за този човек и Бог ще го изцери. Той ми го казва на мен лично. Вика брат Петре, аз наивен и положих ръце, пошарих да се моля и като ми се надува, вика десната ръка и оттам Пирогов. И вика лекарите, вика нищо не откриваме, ръката се подува, може би се наложи да отрежем и палеца или пръста. И аз се рева, вика в режда Пирогови, Господи, какво съм направил, защо? Защо ще ми режат пръстите сега? И чувам, ми може и ръката да ти удържа. Ти пита ли ми да се моли за това магиосник се? Пита ли ми да се моли за това магиосник? Разбирате, не може. Давай сега полагай ръце. Полагай ръце. Панчо, ще си каже, като да. Росица ли те казала, имаш, да, да. Имаш дарба да гониш духове, полагай ръце и после береш ядове. 8 дни жестоко го уволих. Ето, не може. 8. Е, ти как, толкова, какво толкова като се помолиш? Не може да се молим, само ние влизаме на територията на врага. Той човек не се е покаял, той занимава с магии, той съменява с магиосници. Аз съм ходил там по тая махла при ромите в Христо Ботев
Умира човека и го питам, вярваш ли, не вярвам, искам ли, не, не искам. Ма брат Петър е помен, не мога да се мога. Ма положи на се, нема да положи. Умира, умира и вика, нема да повярвам, не искам. Димчо ги да извинява, че се го давам за пример. Отишъл там да ги говори в църквата или къде е някъде, в кърчма ли, в ресторант ли. Казва, слушайте сега, пайде имал, чакай да ти кажа. Ба нема какво вие да ми кажеш, сега мен ще ми слуша. Говоря, говоря, пайде имал, абе маква бе. И след като си свършил благовестието, казал, кажете сега кой си, пайде имал, ма ние изобщо не вярваме. Това са хора, които са християни, нали, ходят на църква и му казват на него, че те изобщо не вярват. Вие разбирате ли какви хора има в църквата? И ние си мислим от тук, като е влезнал от църквата, хоп, идва грабането и направо в небето. Те не вярват. И те си казват, на него са му казали, той го казва. Байди мо, ние изобщо не вярват. Те си ходят на църква, като на вечеринка. Там да се видят, да се срещнат и така нататък. А всеки от нас за себе си да си даде сметка защо хода на църква, защо чете Евангелие, защо се моли, защо? За да има вечен живот. Нека се молим и за брат Мирослав, Господ да му помогне, крака му да се изправи, на коляното не може да се изправя. Да се молим и за брат Пантелей, да се оправят краката, аз го чух, че е по-добре си сега малко, но още по-добре да стане, по-добре и по-добре. И ето аз сега Господ ми даде да стоя, нали, доста време, но малко равновесието ми се разклаща, трябва да мисля да си купа една пътека, така, нали има една пътека да се ходи, защото не смея да тръгна сам, защото малко ми се клати да не падна. Да си купа една пътека и да тренирам дома, да хода по-малко, по-малко. Може ли, Панчо? Добре ли една пътека? Какво пътека ще бъде, като коридора можеш да си обикараш? Кое? Коридора можеш да си пътек назад. А, от коридора и обратно. Ева, трябва да се върта. Доктора ми каза, внимавай, внимавай на завоите, вика. Внимавай на завоите. Това е кардиолога ми каза, внимавай на завоите. Имат си лекарите, си имат специални лекарства за тях, нали, казвам една тайна. Преди няколко години се разболях. Хода, правят ми снимки, нищо ти нема, нищо ти нема, аз отпадам, отпадам, отпадам. И отидах при спешна помощ. В поликлиниката спешна помощ. Едно мало момче. Вика ела с мен. Отивам аз с него при кардиолог, той е рентгенолога. Пригледаме той и викаме, ти си болен от двойна бронхопневмония. Ема викаме, ето я тази се два-три пъти идвам при нея, тя казва, нищо ти нема. Вика, не се притеснявай. Ела там в кабинета. Отидах при него и извади тук от джобчето едно блистерче, даде ми го и каза, ето тия 3-4 като пинеш, си готов. Няма да се притесняваш, урината ще е червена, но си готов. Пинах 3 от тия хапчета и се оправих. Сега той, нали, удари ме в главата, това го направих, аз съм сигурен, че това беше умишлено. Обажда ми се по телефона Ники, Бог да го прости, и когато взимам телефона и викам, ало, сега не ме дариха с брадва по главата. Така ме отдари по главата, направиха, това беше, на мене Бесела ми казала, че имат начин по телефона да те ликвидират. Имат начин. Разни нискочастотни, високочастотни, не знам какви, и могат да те ударят. И оттам при този, не кардиолога, вика беше там за главата и той вика, извади от джоба. Невролог. А? Невролог. Невролог. Извади от джоба едно такова блистерче
Ма то половината беше изразходвам. И викаш, ще гърнеш на 4. И ще си взимаш всека вечер или сутрин по една четвъртинка. За да си поживееш. Ето, казвам ви го, пред това ми каза. За да си поживееш. Бог да ги благослови тия двама доктори, защото Бог ги употреби като ангели да ми помогнат и аз да стоя тук на Бог. Разбира се, техният живот също е много важен и много скъп. Добре, има ли Димитър Шишков тук ли? Има ли отзад някой Димитър Шишков? Щеше да дойде да се молим и за Митко Царски. Много е болен, много е притеснен. Кажи, сестра. Ей, добре дошла, немаш ли така? Мислех да не ставам, обаче ми се каза да ставам. Ще моля да се молите и за мене. Оказва се, че зад коляното, в нас свивката, имам Бейкерова кист. След като ми направиха снимка пред 2 седмици, тя е 2 см и това е пречката да възпрепятства ходенето. Да. Значи тя се появява, не знам, няма причини, не знам. Бейкерова киста се казва, защото Бейкера е откривателът на тая киста. Дадоха ми ни хапчета и казаха да ги взимам, но молитва Бог изцелява всичко. Бог изцелява, да. Аз отидох на лекар, защото ми се поду коляното и ми се зачерви и затова отидах, иначе нямаше да отида. И казаха, съдовия хирург каза, ще взимаш това нещо. И затова да се молят направо тая, изцяло тая киста да изчерпи. Да се махне. Господа я махне. Сега, след 9 септември, да ви кажа нещо. От Долно Камарци, аз за това го помня това Нестеров, от Долно Камарци един комсомолец събира ремсисти от Долно Камарци и ги завежда и ги агитира да станат доброволци. Да. Много говориш, ма. Да се бие. Тихо, тихо, тихо. И какво става? Организира една група младежи, закарва ги в Саранци на гарата, качват ги тия младежи на влака, подсрещат ги войните, а той, оттам съм запомнил името му Нестеров, той се казва Нестеров, ние сме даже някакви далечни родини, а той се скрива. И тия младежи от Долно Камарци, между които е и сина на свещеника, ги пращат на фронта и те не са обучени и ги избиват. А това стана някакъв големец тук и София след това. И попадете и другите майки, които загубиха синовете си, го кълнат. Ама клетвата не го хваща. Не знам жив ли е. Сигурно може да си е преминал, Бог да го прости, че ми е роднина и го казвам, ама да не стане и така. Уж им пращат призовки, а те доброволци. Ама такива доброволци да не са като тия момчета наивници. Ще отиваме, сега ще биеме фашистите. Те, моя войчо, Димитър Мачканов, се казваше, докараха доброволци на фронта. И нашия командир им казва, ако започнат да ни обстрелват, бягайте в трашеите и легайте в окопите. И не мърдайте, докато не чуете моите заповеди. И по едно време, вика, след обед, уния почаха да ни обстрелват с артилерия и те се надигнаха да видят какво става. Тие ги видяха противници с картечен нур, кръра ги изтрепаха. Сутринта ги докараха, вечерта ги откараха в кучета. Защото не са обучени доброволци, тръгнали да бият фашистите и тия уния. Къде сте тръгнали? Ама тия младежи са така. Като ги напомпат и те са готови. Айде отиваме на фронта, ще се прославиме там. Като отидете, ще видите. Да пази Господ.
Добре, ще се молиме за тия хора, ще се молиме за Украина. Загиват деца, загиват старци, загиват жени. Да се спре това безумие, брат Христо е прав, така да се молим. Да се спре войната. Дали ще се спре, не знам. Аз ви казах ли ви тук, че сънувах този, не Горбачов или Путин. Сънува той изведнъж, както си беше. Той колко мен е висок, така един срещу друг. Той ме изгледа, ама аз го гледам така, издържа ми на погледа. Погледа му е синьо-жълт, цвета на очите ми. И там пеят една песен, която аз я знам, аз знам две руски песни. Едната е «Неужели отидеш ти не принял Христа?» Нима ще си отидеш без да си принял Христа. И другата е «Бушуе житейска е море». Море. Научил съм ги от Испания, предаваха на испански, на руски и на български имаше този Банков, обаче на български на нашата улица имаше едно момче, баща му беше полковник, добре си казваше, го питам, добре не, къде работиш? В радио Смут. Какво е това радио Смут? Вика, има такова радио Смут, намира се на Столник и работата ни е да смущаваме тия западните черни, вика, станции. А тая черна станция на Банков беше да се проповядва Евангелие. Обаче те смущават само на български, а на руски не ги смущават. И аз ги слушах на руски и песните, оттам си ги научил някои песни. И така, една жена, две момиченца, едното на около 8 години, другото около 10 години, пеят тая песен. И аз я знам, и аз пея заедно с тях, а Путин и наблюдава, така и наблюдава. И по едно време идват четирима мъже в черни дрехи, облечени в черни дрехи и казват, мен ме питат, може ли да влеземе в къщата да говорим с Путин? И аз си чуда, викам, що ме питате мен? Питайте си го нещо, мен ще ме питат да дали може да говорите. Викам, влизайте. И те влизат в къщата, но имам знанието така в съна, че тая къща е моя. И Путин ми е дошъл на гост. И те като дойдоха до него, един и носеше китара. Вика, искаме да му изпеем една песен от Битълсите. Викам, пейте му колко искате. Викам, аз не ми трябва вашите песни. И когато той заговори с тях, изведнъж намале с около 10 см ръста му и каза това, ето казвам го пред църквата. Това съм чул, това казвам. Той ми казва на тия, Битълси. Китай няма проблем. Китай няма нужда нито от ограда, нито има нужда от порта, от врата. Но Русия има проблем. Русия има нужда от порта, има нужда и от врата. Има нужда и от врата. И за това ние сме на това, нали, мнение, че трябва да има защита около Русия. Това каза и си събуди. Сега, и затова и казвам, никога не съдете. Сега чувам разни слухове. Путин е болен от рак, Путин ще умре скоро, Путин са му казали да си поде оставката. Ами аз му казвам, дали ще ме послуши. Дали ще ме послуши. Сега не знам защо ми се дава този сен. Ако Путин е болен от рак, може да ме грабват от руското посолство и да ме заведат при Путин да се моля за изцеление. Отде да знам. Отде да знам. И трябва ли да си моля за него? Господа го изцери. Ами ще се моля. Нищо. За всички може да се моля. Ама той е убиец, ама той е крадец, ама той е бандит. Нема какъв ще да е болен ли е милост, милост за този човек и милост за този човек. Но да се молиме да спре това безумие, както каза Горбачов. Бог да го прости, той добре каза и си отиде. Може и да са му помогнали
след тази декларация. Бе, спрете това безумие, бе. Братя се избивате, руснаци и, и украинци. Бе. Спрете това безумие. Сега има си оправдание. Нали? Те казват, те са фашистски организации. Тия не знам какви били там махнули, не знам кои са. Ама дали са такива или не са такива, или, или пък си има други някакви, както и сега. В момента България, Македония. Какви са македонци? Българи. И българи. Българи. Ето аз говоря пред Амона. Отидах в Струмица. И хората казват, откъде сте? Викам, българи си. О, ами ние сме българи, викам. Аз съм служил в Горна Джумаля, аз съм служил в Павел, аз съм... Ние сме българи, викам. Ние сме българи. Отидахме в Охрид, една жена води едни деца там и ни чуча говориме и тя вика, ма извинявайте вие, а българи ли сте? Викам, ма българи сме. И аз съм българка, викам, а страх ме е да кажа ви. И аз съм българка. Те са наши сънародници, бе, даже македонци да са, даже тракийци да са, даже северняци да са. Ме говорят български език. Това е истината, това, което тия от Каракачанов и какви казват, нема български език, това е наречие. Това е македонско наречие, те си говорят български. Същото, както македонците говорят, така говорят и долнокамарци. Одаята, собата, това е старобългарски език. Старо и са го нагласили, и знаете ли кой го нагласиха? Българските академици. Те измислиха македонски език. Българи го измислиха. И така, се молиме за нашите братя в Македония. За нашите братя в Македония. За нашите братя в Украина. За нашите братя в Русия. Добре, да се изправим и да се молим. А може за Маргаритка и за Димо? За Маргаритка и за Виолета. И за Виолета и за, за Дим. Димо. За сина и на Маргаритка. За покаяние, спасение и изцеление на семейството. Амин. Господи, първо те молиме. За брат Юли и за неговия дядо има проблеми с очите. И ние те молиме, Владимир, да го докоснеш, не знаеме, може да има някакво натравяне. Ти знаеш, но те молиме да го помилваш и брат Юлий също да го помилваш. Амин. Молиме те, Господи, да се моли да, да, да помилваш сестра Мария, която е тук, да й простиш греховете и да й цариш от тумора. Не знаеме къде е този тумор, но ние те молиме да я освободиш от всеки грех, от всяка наследствена обремененост и да изцериш духа, душата и тялото и Господи. Молиме те за малката Бойка да изцериш от простудата, да изцериш и Линия от дископатията и също Лили да изцериш коляното, кръста и крака й. Господи, молиме те на тази сестра и предстои операция. А, не, това е Иван. Молиме те на брат Иван, му предстои операция на челюстта, операцията да бъде сполучлива. Вани ръцете на лекарите и цери го, Господи. Мило за брат Николай от Годеч. Да бъде напълно и царен и да хвърли патериците. Милост, Господи, чуй молитвите на братата и сестрите от Годеч. Ние се присъединяваме към техните молитви и те молиме, развържи този брат и цари го да хвърли патериците. Молиме те за сестра Виктория. Има възпаление на раменна става. Покажи милост към нея и цари, Господи. Не знаем причината за това възпаление на раменната става. Може да от настинка, може от претоварване. Но те молиме, Душе Святи, докосни се до нея. Амин. И цари, Господи. Да, Господи. Милост за сестра Русица, майката на Йонка,
Изцели коляното и Господи, за да може да работи спокойно и да си изкарва прехраната. Алелуя! Изцели коляното и докосни се до коляното и Господи. Молиме Ти сега, Господи Исусе Христе, смили се над сестра Розалия и нейния дом и нейната дъщеря Кристина. Освободи този дом от този дявол, от този бяс, който измъчва дъщеря й. Господи, ето ние говорихме за Мария Магдалина, Ти си изгонил 7 бяса от нея. Ти си мощен и силен да изгониш този демон от Кристина, който я измъчва, който я взривява, който я мъчи, Господи. Моля Те, смили се над Криси, Господи. Смили се над Розалия, Господи, помилвай я, Исусе, Сине Давидов. Милост за сестра Розалия, милост за Криси, милост за този дом. Милост и за другите две момиченца, Кристина и Емилия, които са болни от шизофрения. Милост и за майка им, тя не иска да ни послуши с тази музика, каква беше? Релакс. Не си дава сметка, че се натоварват, не го разбират, Господи. Не разбира народа, освен че не разбира, не иска и да слуша. Ние Те молиме сега да ни помилваш, да ни благословиш. Молиме Те, Господи, за брат Митко Царски, да се докоснеш до него, да изцелиш, Господи, стомаха му, да го изцелиш съвършенно, Господи, нервите му, каквото има, който е заболял, смили се над него, Господи, и помилвай го. Изцели го, ако ти е съгрешил, прости му, ако има наследствена обремененост, покрия с твоята кръв. Ако срещу него си изговорят и говорят клетви, заклинания, магиосничества, направи ги нищожни. И Митко Царски да бъде изцелен за твоя слава. Слава да бъде на името ти. Молиме Те, Господи, за всички Твои люди, моля Ти за брат Панталей и цари крака му да може да си ходи спокойно. Милост за брат Димчо, съвършено и царение. За брат Георги, съвършено и царение. Молиме Те за Йосиф в Израел. Молиме Те за съвършено и царение на охото, ръката и кракът му, за да може да се движи и да прослави името Ти. Господи, помилвай ни. Господи, благослови ни. Молиме Те сега, мини, Господи, с Твоята сила, Душе Святи, от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Нека да мине Твоята сила през нас и да изгори всяко демонично сатанинско присъствие и да се разпръснат всички болестни, зли, нечисти духове от телата ни, от душите ни, от духовете ни, от домовете ни. Слава да бъде на името Ти, Господи, помогни ни. Помогни ни да се доближим по-близко до Тебе и Те молим и Ти се доближи до нас. Господи, както казва апостола Павел, Святия Дух, да живее в нас и ние в Него, Исус да се изобрази в нас. Господи, да бъдем близко до Тебе, да отсичаме и да отричаме всеки грех, всяка неправда, всяко беззаконие. Господи, ето Ти ми открива, че между нас има човек, който кълне, човек, който не се е покаял. Двама души, мъже, моля Те, докарай ги до покаяни. За да не погинат душите им, докарай ги до покаяни. Слава да бъде името Ти. Моля Те, Господи, за ония наши брати и сестри, които са измъчени, които са болни, които са в чужбина, които са по селата. Молиме Те за Таня, Господи, от Пазарджик. Смили се над нея. Тя се е оплашила, че може да онемее, поради това, че майка и преди да издъхне е казала, ти ще онемееш. Моля Те тия думи да ги направиш нищожни. И Таня да не се страхува.
но дай им и на ней на врати да изфърлят тая гнусота от дома им. Ти знаеш за какво става дума. Господи, помилвай ни, благослови ни и цари ни, ръководи ни. Пази ни, Господи, молиме те сега за войната в Украина. Ти можеш да я прекратиш. Ти можеш да направиш руснаци и украинци да се прегърнат като братя. Моля те и за това, което каза тази сестра, че търсят доброволци в България за Украина. Ние те молиме нито един българин да не се подмами, да стане доброволец и да отиде да убива. Господи, смили се, ти си мощен и силен с една дума да спреш тая война. Милост, Господи, за България. Не допускай катастрофални земетресения. Не допускай война в България. Не допускай катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани. Господи, не допускай и политически бури и омраза между отделни брати и сестри. Моля те, вразуми ги тия македонци и тия българи, защото са братя, да не се мразят и да не раздухват този огън на вражда и омраза между Скопие и София. Господи, смили се над нас грешниците и помогни ни да се покаеме, както ни предупреждаваш от това слово, да не ми като дойдеш да кажеш, че не ни познаваш. Помогни ни ние да те познаваме, а и ти да ни познаваш. Помогни ни, Господи, смили се над нас. Благослови и смили се над нашите родственици, Господи. И изцелявай ги. Моля те за децата на България. Моля те за младежите на България. Пази ги, Господи, молиме те за сестра Иванка, дигни я от леглото и цария, премахни болките в очите и болките в стомаха и ръцете. Господи, освободи от тия болки. Моля те и за брат Ради, сили му давай, Господи. Народа казва, болен ли си бил или болен се гледал. Помогни му, Господи. Чуй молитвите му да види майка си изправена на нозете. Моля те, Господи, благослови всеки един от нас по-отделно. Благослови домовете ни, опази домовете ни от крадци, от разбойници. Моля те, Боже, помогни и смили се над всички нас, които сме на това място и нито един да не липсва на тайната, на сватбената вечера на Агнеца Божий. Молиме те за брат Йордан, който е в тежко състояние. Моля те, Господи, аз мисля, че съпругата му се отиде. Не, тук е. Моля те и за децата му. Моля те за този дом. Ако срещу този дом се изговарят клетви, заклинания, разруши ги, унищожи ги, Господи. Благодарим ти, Господи. И сега всички заедно да направиме отричането. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших, волно или неволно, волно или неволно, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, моля те да ми простиш, моля те да простиш на всички човеци, моля те да простиш на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, съзнателно или несъзнателно, съзнателно или несъзнателно. Господи, аз обичам моите родители. Господи, аз обичам моите родители. И почитам всички мои роднини. И почитам всички мои роднини.
До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. От пороците. От пороците. А ако съм попаднал под проклятие поради мои грехове? Ако съм попаднал под проклятие поради мои грехове? Или грехове на мои роднини? Или грехове на мои роднини? Моля те, унищожи проклятието. Моля те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста, защото ти като увисна на дървото на кръста, стана проклет заради нас. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, унищожи ги, Господи, унищожи ги, Господи, защото е писано за теб, защото е писано за теб, че Син Божий ще унищожи делата на дявола. Че Син Божий ще унищожи делата на дявола. Моля те, Сине Божий, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в живота на моите роднини. Унищожи делата на дявола в живота на моите роднини. Унищожи делата на дявола в нашата църква. Унищожи делата на дявола в нашата църква. Отричам се от Сатана. Отричам се от Сатана. Отричам се от духа на антихриста. Отричам се от духа на антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им сатанински учения. И от всичките им сатанински учения. И от всичките им ереси. И от всичките им ереси. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо с мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите ангели. С твоите ангели. И с твоите свети. И с твоите свети. За това те приемам. За това те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И така искам да сключа мирен договор с Небесното Царство. За това искам да сключа мирен договор с Небесното Царство. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично присъствие. От всякакво демонично присъствие. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Амин. Амин. Сега, стойте малко. Господи, това е дрехата на сестра Пенка. Има възпаление на панкреаса от време на време. Ние не знаем каква е причината, какъв процес има в нейното тяло, но ти си везде същ и знаеш. И затова те молиме, премахни това възпаление. Докосни се до панкреаса на страпенка, когато тя постави върху тялото си тази дреха. Тази дреха ча беше. Най-на бабка. За която се грижи, но и на тази дреха, която се грижи. На който ще да е, Господи, тази дреха издигам пред теб, за да я осветиш и когато бъде поставена върху тялото, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове от духа, душата и тялото на болната. Амин. Господи, моля те, ето тези дрехи, които са натрупани тук. Издигам ги пред теб, Господи, за да мине Святия Дух през тях, Амин. За да бъдат осветени, Амин. И когато бъдат поставени върху Амин. Телата на болните, Амин. Да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Амин. Зли духове, болестни духове, напуснете телата на болните. Амин.
напуснете душите им, Амин. Напуснете духовете им, Амин. Вън от домовете им, Амин. В името на Господ Исус Христос. Амин. Амин. Така, може да се казваме, брат Христо, ако си готов. Сестра Розария и Кристина, една прахосмукачка, такава стандартна, с маркучи на крайник, работи там по пода някъде. И тръгва да бъркне даже под креватата. Това за момент го вижда като картина. Да не би нещо да има някакво... Искам да ти кажа нещо. Значи аз като се разболех сега, малко се разбутах там мебелите и в кухнята, където е радиатора, отдолу цялата стена беше в муха. Поместих си библиотеката отзад муха. Падали са там някакви дебели свещи, сигурно съм падал, не е имало ток. Отзад целите са мухрясали. И понеже аз съм гледал малки пилета на времето и бех служил в едно помещение там и като отидах нали, на това, горките пилеца е така. Диш, по стената муха. Не казвам, че е същото, нали, но има нещо, огледайте къщата. Може да има нещо, то може да е нещо, което да е хвърлено там. Ето, тия свещи аз не съм ги сложил отзад библиотеката. Аз не мога да сложам свещи отзад библиотеката. Като поместих две толкова големи свещи, целите мухъл, де да ги знам, нали? И затова спрех никой да не влиза дома, за да не се съмнявам. Това признавам. За мухъла, като младо семейство живеех в една стая, за това къща, градута от всичките сри беха външни. Какво да правим? Отоплявахме се с нафта да. И чат път. И стените така долу към пода, както кажа, стои мух. И аз принудих отзад, която е северната страна, да я боядиша с влажна боя, за да не му да се махне муха. Обаче това е от кондензава. Защо се получава това конденс, не знам. Еми, не знам. От топлото и студеното, като отвориш прозореца и... Така. Когато ти молеше Господи да ни благословиш и виждам за момент едни сини цветя, само за кратко време да ги виждам, приличат ми на игличени. Те имат такива сини игличени, те сега да, са цъфнали, красиви. Господ благослови да ни благослави. Благоволи да ни благослави. Цветята е добре, ще ни благослови, вярвайте. Ако се смиряваме, ако се каеме, той се радва, когато се промени. За Димитър Лимитко Царски, едно магаре, като зарезане на дърва. Едно дърво, и само че не е ръчен дърво, а една резачка, моторна, тръгва да реже нещо там. Това биде. Може би се ядосат за пари нещо, не знам. Брат Панчо, да не ми се сърди, но това го чувам, това казвам. Скъсване със света. Три думи. Скъсване със света. Скъсване със света. Знам, сега. И аз някой път ме влече разни работи. Първо раз избягвам да чета за войната в Украина. Обаче чета за тия машинери и там разни оръжия, дето се използват и от време на време преглеждам кой какви оръжия си пробва, така че и аз съм също до някъде, ама само Господи. Два-три дена не пускам телевизия, ама после като пуснах вечерта показват някакъв самолет с счупено витло и аз да видя какво става, ай дай да видя какво е станало. Нищо не мога да променя. Това е. Света е в домовете ни. Искаме, не искаме. Искаме. Трябва да скъсаме със света. Да се доближим по-близко до Бога, Исус да се изобрази в нас. Да. Амин. Виждам така, както е от тук, те са там това въгъл, един лъв. Ама се разхожда. Лъв. Да. С мъжки лъв, с грива. Се разхожда така и поглежда към нас, нали? Обаче не ръмжи, нали кае. Защото лъва, това вече аз от мен си го мисля, така в Библията съм го запомнил, лъва е Господ Исус Христос, а Сатана е като и кае слов. Така че... Аз съм ми казал за този сън, че ви го повторя. Сънувам, че пътувам пеша от Саранци към Негошево.
И точно на отклонението за гарата един лъв. И като ме подгони лъва, и аз бягам и отида в Саранци. И като стигнах в Саранци, той легна до мене и ме гледа приятелските. Ловица ли беше? Лъв с гриви. И мислих какво е това. Обаче, като отивах натам, спирах за малко нещо там до Негушево и съм изгасил фаровете. И точно там, на разклона, ме спира катаджията. Вика, знаеш ли за какво те спирам? Викам, не знам. Защо караш без фарове? Ме сега спирах там на Негушево и... Забравих. Забравил, не забравил, 20 лева. Викам, щом ще мина само с 20 лева. Давам от 20 лева. И викам, сега той е лъва сигурно. Обаче, почнах да се наблюдавам. От Саранци, надолу, шосето е право и леко наклонено. А там е има, от другата страна, нали, идва пътя, обаче намаление има 60 км. И аз там винаги нарушавам. Не мога да карам с 60. Има такава видимост и от тук се вижда. Какво е това 60 км? Обаче там, където е Негушево, там пък има също такъв знак на кръстовището. Моето мнение е такова, че ограничението трябва да стане от тая страна, от където се влиза, а не от другата страна. А то е сложено от другата страна. Ама и там при Негушево от другата страна. Обаче това знака е обрастал в храсти. И отивам да си заврявам книжката. Не може, не си платил глобата. Каква глоба е? При Негушево си 50 лева имаш глоба. Отивам в каза на тия там, в Седмо районно. Какво съм грешил? Карал си с 70 км. Той е 60 км, там е 70 км. И така, лъва е там, където има грях. Лъва ме чака на кръстовището и ме гони. Обаче като влезна в Саранци, аз с Саранци карам 40-45. А там е 50, нали? Населено място. Там не нарушавам. Ама там при този знак нарушавам. И там стои същото и тук. Ако ние нарушаваме Божите заповеди, е там на вратата е лъва. Но той ни гледа така благословно, както каза брат Христос, значи не нарушавам. Обаче ако се караме тук, нещо може да ни се случи. Не трябва да се караме. Моля ви се, нали, да нема разправи. Казвай на там. Таня, от Пазарджик, за този страх. Да. И такъв има стих, че съвършената любов избъжда този страх. И аз казвам, Господи Исусе Христе, Силен Боже, по-съвършена любов от Тебе нема, изпъди този страх от мен. Амин. И минава време и сърцето ми се страха и чест. Това да тя се е оплашила, защото майка е казала, в нашия род имаше човек, който така, като говореше малко, запъваше и по-стало нема. И с теб ще стане така и издъхва в момент. Вика, нямаше време, аз ни казва, откажи се от тия думи. Вика, ма бе, не го приемай, бе, нема да стане така. Нема да стане, ма страх ме, ма нема да стане, ти пускаш да дойде това дявол и да почне да те мъчи. Добре. Пенка, една малка закълчалка, стенна за кърпи. И виждаме една-две кърпи, такива като за лице, за ръце, светли кърпи. Закълчалка. Ами да се кае по-често и сега това, което Кантарджиев казва, нали, на мен ми направи пръщен, моля ви се, колкото можете, по-често си мийте ръцете с сапун. Моля ви се, заради този грип. Много хора се заразяват, пипа това, пипа това и се пипне по устата, по носа и оп, хребата. Мийте си ръцете с сапун. През това време, когато толкова е лесно, идваш отдава, измий си, пипаш нещо там, местиш, работиш по къщи, пак си измий ръцете с сапун. Така че от значението, казвай. И когато
се моли за дрехите, така и заше благодат, благодатно. Вярвайте. Тие, които взимате дрехите, повярвайте. Повярвайте. И Господ ще ви даде победа. Така не разбрах, че е тази дреха. Казай, Панчо. Сестрата с тумор. О, да. Виждам една бор машина, която е с широко средло и пробива метален предмет. Има доста стружки така. Нещо трябва, може би, да се очисти ли, не знам. Ами, молим се Господ да очисти този тумор, да се махне, да се стопи. За Кристина. Значи виждам едно широко поле, по което върват танкове, доста танкове, бригада танкове върват. Не стрелят, обаче отиват на някъде. Така... Ами според мен трябва защита. Защита срещу всяка думичка. Защита общение с хората. Защита от света. Защита от телевизия. Защита от... Защита по принцип от света, защото лукавия се промъква по най-хитър начин. И молете се всички брати и сестри, не е лесно на сестра Розалия. Моля ви се, молете се Господ да даде пълна победа. Дай, там. За Теменушка, поради неверие, Господ я е подхвърлил на лъжлив дух. За Пантелей. Коя Теменушка, бе? Теменушка на тези двете момиченца, Емилия и Кристина. А, да, Теменушка. Понеже, нали, не иска да спре музиката и е подхвърлена... Вижте сега, много от вас няма спрема тая музика. Аз ви казвам, много хитро действа лукавия. Чу го от устата на Господ Исус Христос на сън. Последно време черния Карл ще окултните медицински групи на дановистите и окултистите ще бъдат употребени от черния Карл. И черния Карл, аз попитах Господи, кой е този черен Карл? Дявол. Дявола ще употреби окултисти и дановисти с тая релаксираща музика. Защото, казвам ви това, Лука се казваше мой колега, отиде да учи английски език в банча с релаксираща музика. И оттам се завърна научил английски. Обаче нещо става с мене. В главата ми вика разни псовни мърсоти, дето аз не го искам това. Докато е лежал там и е спал с релаксиращата музика. И сега като ви говориме, това го правят умишлено окултисти, руски окултисти, на руски език. Не, верно, ти ги преувеличаваш нещата. Ти ги преувеличаваш. И сега тук искам да се извина, защото съм казал, че Норчето и майка и си пращат такива лека нощи, такива картинки. С релаксира се музика и тя не е слушала майка и сега не е верно това. Аз иска да ви кажа за тия момичета, за това, което говори Панчо. Ето тук е, нали, питайте го, той ще ви каже. Той казва, абе тая музика, не. Той говори, абе спри тия деца да не слушат там. Не, аз се ядосах, съжалявам. Нали, викава, бе, млъкни бе жена. И тя се стъпи. Млъкни, послушай, какво ти говори, човек. Та е много хубава музика, бе. Тя е хубава. Тя те приспива и лукавите сили, и двете деца са болни от шизофрения. Бе, спрете тая музика. Пуснете и друга, пуснете и Ганкиното там, или някаква друга музика, бе. Не дейте та. Не разбират и спорят. Нали? Нали? Кажи дали е верно това. Карахме се и ние старахме се излезем. Викат ни да се молим и когато им кажа спрете тази музика, тя мен ме дразни. Тая музика ме дразни ме и ми, тя е много нежна, нали? Ама едно и също и почва да ти
се навива в главата. Такава музика има при Илия Миланов, нали знаеш? Между другото, същата музика Белев я пуска при Илия Миланов. Аз това ви го казвам да знае. Той не знае. Той си мисли, че ама те го обработват други. Музиката, той не е музикален така оформител. Без да се усетите. Имайте какво слушате. Имайте какво слушате. Казай, Панчо Панчо. Пантелей, значи виждам го да се запътва към една светло-синя кола, стар модел. И в колата има манивела и той тръгва да я върти, т.е. да стартира двигателя. Панчо, внимавай, внимавай да не ставаш причина да стават разправи. Това е манивела. Та не давай повод, нали? Как може да... Нещо и казваш един път, два пъти, три пъти и тя ще кипне. Или пък тя ти повтаря един път. Това става, нали? Това народа казва. Една жена като кочне да говори като капсук и мъжа кипа. Чок, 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 чок и нервите му айде, нали? Един път ти каже, втори път ти каже, ти се правиш на разцени и третия път гръмиш. Бог да ви благослови да си имате мир двамата, внимавайте. Не хващай манивела. Добре, давай на това. За Иванка. За Иванка виждам една средно голяма змия се движи. Тая змия да се маха в името на Исус, това коя е тази змия? Ами демон, лукавия. Добре. За брат Йордан. Значи съвсем отчетливо виждам червена петолъчка на стената. Още ли? За кой ще гласувате? Не гласувам. Не, той не де. Той гласува? Не, за БСП не. Да, а той дали гласува? Не. Ама те ходят по домовете да могат да вземат всеки друг глас. Добре. Айде без неговия глас. Да. Не знам. Огледайте се, защото може да в домовете ви да има петолъчки. Ами... Сега. Аз сега си рова книгите ги прехвърлям дома. Имам една илюстрация от Третаковската галерия. Много хубави книги, имат един куп петолъчки. И те си ми стоят в библиотеката на Петър Велев. Един куп петолъчки и покъсах тия петолъчки и па накрая речих, хайде цялата книга на Третаковската галерия, нали аз съм бил там два пъти, харесва ми тая Третаковска галерия. Там е една огромна картина, явяването на Исус Христос на народа при Йоан Кръстител и други и други картини, които заслужава да ги види човек. Ама заедно с петолъчките не може. Очиствайте се и домовете. Ние мислиме това, което като войник, като войник, като е бил, дали ти свърлиме тия снимки? Ами като войник... Защото има петолъчка тук на това, да свърлиме тия снимки? Ами не знам, аз като бех войник, Бог е допуснал да се чупи единия лъч на петолъчката ми тук. Име е фанаха тия... Комендантските и ме закараха ме в комендантството, защото петолъчката, нали няма значение? Има ли значение? Единият лъч на петолъчката ми е чупен. И айде в комендантството, обадиха се на поделението и пристигна един старшан. Кво бе, Петре? Ами викам, арестуваха ме тук за тази петолъчка. Виж, си купиш една петолъчка. И така и не си купих. Викам, няма да си купя. Ама няма да излизам вече така из града. За една петолъчка, нали няма значение? Ама има, има, разберете ме. Има ти аз. Да. За петолъчките? Да. Големия проблем, иначе от къщите може да ги очистим, от вътрешното съдържание е добре да ги очистим. Да. Там нанасят големи щети. Да, и така, но... Ами ви сега, то има, обаче ако... между другото, понеже ти ме посещаш сега, аз се сещам, че като ученик
сме се снимали два класа и аз съм се, аз бех спортист тогава, нали, гимнастика тренирах, с една някакъв екип съм и тук на гърдите една голяма петолъчка. И сега трябва да намеря тая снимка и да я махне. Ами да, и ние за това. Защото аз стоя с тази петолъчка и съм се снимал. Тя бяла петолъчка, нали, червена униформа с бяла петолъчка, но ще я махна. Защото така съм убеден, нали, че моя дом петолъчки не трябва да има. И сега, добре, ама пускаш телевизора и оп, Европейския съюз, 20 петолъчки това. И те са ти на телевизора, кажи брат. Брат, Пачо, свърши, бе? Не. Нека свърши, важно. А, има нещо, да, кажи брат. За дрехите, изповед, пост и молитва. Сега е подходящо време. Тия, които взимат тия дрехи, да изповядат греховете си, говоря за смъртни грехове. Има грехове, които не са смъртни. Казвал съм и извинявайте, че ви задържам. Имаше един американец в младост, проповядваше и ми е чел там мирния договор. Абе, брат Петре, ти говориш, вика, за смъртни и несмъртни грехове. Всички грехове, вика, са смъртни. Нема несмъртни, викам, не е верно. Има несмъртни. Сигурен ли си? Викам, сигурен. Ти имаш ли деца? Имам. Колко е годишно детето? Имам син, вика, на 7 години. И ако твоя син открадне, вика, една дъвка, ще го убиеш. Е, чаква за една дъвка. Еми, не разбираш ли, че има смъртни грехове? Не го казва Петър Велев. Апостол Йоан казва, има грехове за смърт. Има и за несмърт. Но ако човек е извършил смъртни грехове, колко и да се моли за него, апостол Йоан казва. Не казвам да се молиш, значи няма смисъл да се молиш. Смъртният грех трябва да се изповяда. Ако един път е изповядан, не е нужда втори път да го изповяда, ако е спрял да го върши. Нали? Кой е смъртен грех? Всеки грех. Сега, православната църква е определила 7 смъртни грехове. 50-ните 3 смъртни грехове. Не е верно. Всеки грех, в който Библията казва, човекът заслужава смърт, е смъртен грех. Човекът заслужава смърт. Нали? Ако хванат една жена там в прелюбодейство, трябва да я убият с камъни. Смърт. Осъждат я на смърт. Така че изповядайте греховете си. И тогава сте свободни. Признаваш си грехове, казваш, кой си загрешил и си свободен. Добре. Давай на там. За Таня. Един Таня. Телефон, да. Стар модел с шайба. Черен. С слушалката е върху него. Ами не знам, може би телефона. Ако тя много говори по телефона, може нещо това да е причина. Добре. А за Македония исках да ви кажа нещо. По медиите изтече информация тогава, когато трябваше да им даваме разрешение за Европейския съюз, че много малко македонци ни мразат. И по-скоро тая омраза се насажда някъде отвън. Иначе аз съм бил 99-та година, никакви проблеми не съм имал. Ходих си навсякъде, по Скопие, в църквата. Никой на мен е закачил, нито ми е казал нещо. Аз си имам рода от Македония, де? Но няма проблем. Не е чак такъв голям проблем. Това, дето се прави, това са медии. Това е пропаганда. И пропаганда, да. Сега, аз наистина бех в Охрид и седнахме там на една пейка и започнахме да пееме някаква песен. Не помня коя песен сме пяли. И мина някакъв мъж там, отиде в един магазин, нещо, и ние си пеехме там. И по едно време пристига един полицай. Какви песни певате тук? Викам, български. Нема да певате, нема да правите българска пропаганда. Викам, добре, почваме да пееме македонски песни. Той вика, нема да се подиграваш. Това време минават някакви мъже там да... И се спреха и слушат. И се обърнаха към полицай.
Абе, какво вика за занимаваш хората с глупости? Вя се маха тук. Обадиха ми се по телефон, че правят вика българска пропаганда. Абе, аз се разкарвам тук, хората си пеят, бе. Бе, не се излагайте, бе. Ей, ти не са македонци двамата, не. Ама един отиде там и се обади по телефона. Българска пропаганда. Защото си пеем, ние си пеем някаква християнска песен. Нема да правите българска пропаганда. Хората ни посрещат, радват ни се, нали, ходихи по селата там, Колешено, други. Толкова ни се радват. Не е тая омраза, е само се наинжектират ги. Да направят нещо, нали, цар Борис. Защо цар Борис не спасил евреите, които били в Македония? Ами нема право да ги... Македония е купирана от германците. От германците. Как ще се бърка, нали, ма той е могъл да ги спаси. Е могъл, ама не е могъл. Той се опитал. Нали, опитал се да ги спаси. Човека, аз не, Господ ме предупреди да не го рекламирам цар Борис, обаче истината е такава. Сега, документите, има документация, които се оказват, че цар Борис се обадил на Хитър и по този начин са спасили Георги Димитров. И след това Георги Димитров, да не говорим кой е правил срещу цар Борис и цялото му семейство. Нали? Едно е християнин, друго е комунист. Единият постъпва по един начин, другия по друг начин. Нали? Казай, братки. Накратко, друго е сам. За войната, като се молиш. Да. И каза, ти можеш. И чувам глас. И искам, чакам ходатайствените ми молитви. Първото му тя е втора, от 1 до 5. Всички се молете за мир в Украина. Моля ви се, молете се, аз се моля. Вечерно време се моля. Господи, моля ти се, аз съм бил в Украина, бил съм в Русия. Там имам приятели. Братя мои, братя, християни, в българска църква има в Москва. Българска, аз цял ден, 4 часа хода пеша из Москва, защото знам, че по петите ми има, ме следи човек от КГБ и той после вика, измори ме бе, какво правиш бе? И накрая в Одеса дойде при мен и вика, аз съм твоята сянка. Каква сянка бе? Поехта вика от Унгени и съм след тебе. Не се внимай къде ходиш и внимай какво говориш, защото... Но внимай, вика, да не ме предадеш, защото ще ме застрелят. Ама викам, говориш отлично български, ти българин. Българин съм, но никога не съм ходил в България. Имам желание да отида в България. Той се е родил там, българин, нали знаете, има цял град. Така че наши сънародници, ама те са дали са руснаци, дали са украинци, дали са татари, дали са... Човечица, ние сме задължени да се молим да бъде и мир, не само мир. Мир да има по целия свят. Не може християните да се радват, че некъде има война и че загиват хора. И че, така им се пада, нали? Нека да загиват. Така им се пада на тия турци там под земетресението. Но там са хора, бе, жени, деца, не им се пада така. Не се бойте. Господ ще промисли, Господ ще ви опази, но ние трябва да изпълним това, което Господ ни каза, да се молим за война ли? За мир. Да се молим за мир. Мир в Израел, мир в Украина, мир в България, мир в Китай, мир в Америка, мир в Франция, мир. Добре. Помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи, тази помазана дреха, която бъде поставена на тялото на сестра Пенка, да се разпръднат всички болестни, зли и нечисти духове. Да освободят панкреаса. Това възпаление да изчезне. И храносмилането и да бъде в нормални стойности в името на Исус. Но си сестра и много здраве не страх. Библията се разлиства. Чае. Наде, до тебе ли? Лично. Не, за една бабка там, за която те дали за братката. Господи, молиме те за тази женица, която сестра Натка се грижи.
Ето помазвам тази дръка, ти си казал. Болните да бъдат помазвани в името на Отца, Сина и Светия Дух и молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца, и ако грехове е сторил, ще му се простят. И затова тази женица, ако е сторила грехове, прости греховете и Господи, и цели тялото й. Амин. Господи, молиме те за тази дреха на брат Илия. В името на Отца и Сина и Светия Дух я помазвам. И те моля, освети я, и Него го освети, и когато приеме тази дреха, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове, и брат Илия да стане и да се изправи и да се прослави Твоето име. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух, помазвам тази дреха да бъде осветена и когато бъде поставена върху тялото, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове. Амин. Да завършим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С държавата ни. Амин. С града, в който живеем. Амин. И с целия свят. Слава на Бога. От сега и до века. Амин.